Реваншът между Аякс и Тотнам, мое лично мнение е реванш с отворени врати. Ако сте решили да залагате на края на изход конкретно в този двобой, не се подлъгвайте много от победата на Аякс като гост преди седмица с 1 на 0, чиста великолепна победа, продължаваща тази невероятна холандска приказка, идваща от Амстердам през този сезон Шампионска лига. Матчът за мен е отворен, всичко може да се случи, разбира се, холандците имат своите предимства, но двобоят поне според мен ще предложи още повече емоции от първия матч и ще бъде един достоен завършек в тази кампания за един от двата тима. Поради това предлагам опцията и двата тима да отбележат гол, гол, гол. Разбира се, коефициентът е твърде скромен. Варира някъде между 1.63, 1.65 и 7, може би в някои букмейкърски къщи, но по-добре заложете като база този залог за част от колонката ви или някакъв множествен залог на нещо сигурно. Мисля си, че Тотнам ще вкара в този втори двобой за домакините от Амстердам. Това би трябвало също да е задължително условие. През уикенда Аякс взе купата на страната с унищожителен резултат срещу своя противник, така че отборът е под пара, както се казва на футболен жаргон. Гол-гол в реванша в сряда вечер между Аякс и Тотнам за 1.63 среден коефициент.